Колево право, о екстра кернова. Окей, Джиниси, екстра. Катаро. Окей, от Свилен Калашнига. За Захарин Баварица. И Захарин Калашнига. Един тупаник, 3 заека вършен. Романе. Минимум 3 метра и половина. Айде сега играйте, оставете на мене вече темпото. Коле, коле, шо, Алекс Буксиора. Това са калашниците. За Свилен и Захаричо. Каласите шоу. Колега, ако обичате на онос нагоре, че са 403, няма проблеми. А каласи, калашници, това са тупалките. Ни дара, ни дара, ни дарана. Точно, и аз имам тази оферта. Хайде ли това? Спокойно. Само за Свилен и Захарин тупалките. За Алекс и Захаричо, който обича на данцинга на Баламатума. На старта да излят, на старта. Чак, чак. Великата мафия. Хоу! Ако магел коник, шоу, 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 Кустарти. Так, так, так. Няма шанс това са калашници. Осили на перена. От Захарин Баварица за Зетя. Алекс Баварица. Айде, Алекс. Чак, шоу. За Мартин и Терес боксерите. Айде! Хо! И няма като тях бе! Шо! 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 И леле пабарена! И леле тиларена! Калаш, автомат, помпа! Шо! Калаш, автомат, помпа! За фамилия Дончеви! Осилени! И калашници, групата коя е? Ако има някой да старт! Да старт! Да старт! Няма шанс! Няма шанс! Калача вре Бутманен! И за Денис Шумахера! Денис Шумахер! Шо! Шо! О, Денис, ако обича тука! Денис! Денис, ако обича Шумахера! Застави мощното Ауди! Айди, айди, Денис, бе! Демерава! Шо! Шо! Алекс, тупалка! Алекс, тупалка! Освинене, озахарине, калашници! Ляв, десет! Вей, как се прави! Курше, коляно, ляв, дясно! Алекс, сега ти си човека! Демерава! Алекс, Баварица! Шо! Дончо ми, Величко ми! За Сотника! За Свилен! Айде! И телачара ме колава и муцедини и леле камерава леле ни дарава Величко ми фамилия Акала си Бутбаре Акала си О Захарин Баварица О Свилене О Алекс Баварица О Захари Калашника Шумахери има ли? Шо Алекс Баварица Цак
Хайде, Денисе Шумагър! И за Серго! Темера врубрие! Буцимдило! И леле бубарена! Калашници, калашници, калачаври! Величковци, Донковци! Това са хората! Дай ги чека! O Захари Калашника Пенел Камарабле Бекоца Свилене сами Амалеса И Алекс Бабалеца Фаби Hadi. Temerem, temerem, rem, Akalacabe, Kalaşnici. Живи, здрави мафията! Дончо Величковци! Автомат! Браво!